Връх Соколица в Пампорово. Зад върха, зад кръста, горното рамо се вижда връх Мургавец. Вляво и самата кула Снежанка прозира. Вижда се обсерваторията Рожен. Това бялото петънце в далечината. Знамето на пилона Роженските поляни. За съжаление е скрито тук зад хълма, но това не е проблем. Панорамата е уникална. Малко преди залез слънце. Тук в ниското се вижда град Смолян. Части от него. Вижда се, само че дали ще стане с увеличението, Момчилата крепост. Тази странната скала в средата, ако се различава случайно. Далечината източните Родопи. Тук в дъното може би се виждат и гръцките планини, които не са много далече от бившото Пашмакли, старото име на Смолян. Пътя от Пампорово към Смолян. Тук са другите скали, които са след връх Соколица, които също са изключително красиви, но може би подхода към тях е от другата страна. Често казвам, не съм си правил труда да все още да ходя до тях, но ще дойде този момент. Другата страна на Соколица, връх Перелик в дъното, долу някъде са Смолянските езера. Орфеевите скали също са зад някъде за този острия хълм. И така, стръмно изкачване, но пък бързо се минава за хора с възможности. Не е никакъв проблем, аз го изкачих за около 10 до 15 минути от подножието, без излишно напрежение. Препоръчвам на всеки и красотата просто е уникална. От тук връх Соколица.